Здравейте, приятели! Фирма Автобит Канада. Почваме с една нова серия видеа, която има информационна цел, а не комерциална. Именно колите, които ще ви показваме, няма да се продават. Правим обективно ревю на база на нашия опит с автомобила, използване за известно време и изказване на обективно мнение, което винаги всъщност може да има част субективна, но в крайна сметка ще се стараем да сме обективни. Имаме доста опит с автомобили. Ще ви казваме какво харесва за нас дадена кола и какво не ни харесва. Знаете, ние основно продаваме коли, но много често в разговорите има и въпроси относно колата, как се справя, колко гори, какво е усещането. Така че това е идеята на тези ревюта, които ще ви показваме различни автомобили. Да се запознаете с детайла относно автомобила и да вземете по-информирано и адекватно решение относно вашата покупка. Днес ви показваме BMW iX50, модела 2022 година. Тази конкретно, както казах, е 50 с по-голямата батерия, по-мощно задвижване 523 конски сили, 111 кВт е батерията, ускорението е брутално, няма да коментирам. Пробега по хартия на теория е 600 км. Казвам ви го обективно, труден е за постигане. Обективният пробег на автомобила е 500 през лятото, 400 през зимата. Това е без много обяснение. Това е реалният пробег. 400 зимата, 500 лятото. Започваме ревюто ни с външния вид на автомобила. Ще се опитам да се събера в 5 минути, за да не ви отекчавам и в същото време да ви кажа най-важното относно колата. Визуално колата е доста иновативна, трудна за приемане в началото. Много хора даже ги наричаха грозни тия BMW-та, но като текущ собственик на такъв автомобил ви споделям, че в началото наистина е малко по-различна и много скоро, след като станете собственик на автомобила, ви става все по-красива и все по-приятна за гледане, все по-модерна и адекватна. Така че това с визията е въпрос на време да бъде прието и те в крайна сметка вече налагат новата визия на BMW точно по подобен начин. Големите бъбрици, по-тесните фарове. Продължението тук отзад визуално. Тази има и спорт пакет, който я прави по-красива със сигурност. Това е относно външен вид на автомобила. Така, нещо, което също касае външния вид и конструкцията на автомобила. До тук само суперлативи мога да кажа за автомобила. В случая обаче има някакво странно решение от BMW да не сложат рамки на вратите. Аз лично не виждам абсолютно нито един плюс в това нещо. Спортно излъчване, за мен това са глупости. Колата за мен търпи само негативи от това, че не тази, всяка една кола, когато няма рамка. Това не е кабрио да няма рамки. Иначе работи адекватно системата, винаги прибира, винаги затваря адекватно. Освен ако не е супер тежка зима, когато леда пречи. Но доста адекватно работи. Тази има и soft close. Всеки си мисли, че колата, която е с такива врати без рамки, много духа и вее. Не е така. Колата обективно е доста тиха, до 140, сравнено с GLA Q7 няма разлика. Изключително тиха кола. Така, това е за относно задвижването, външния вид на колата. Сега продължаваме с вътрешния. Интериора, изключително добро качество, кожа, хром. Няма пластмаси, тук там има, но няма много пластмаси. Седалките са супер, кожата е супер. Стелките са на много високо ниво, 4-зонов климатроник има тази конкретно, панорама. Всичко е наистина на много добро ниво. Опитвам се да ви покажа кожата. Много добро ниво е интериора на автомобила. Амбиентно осветление почти навсякъде. Пак казвам, този клип не е с комерциална цел, да ви информира относно модела. iX е изключително търсен автомобил, като електрически, даже най-търсеният от всички електрически от високия клас. Така, интериора, както казах, много добър, много по-добър от очакването и много по-добър от абсолютно всички електрически, които съм виждал. Мерцедес със сигурност им куца интериора спрямо тази кола. Единствените две коли, които аз признавам, че имат хубав и луксозен интериор от електрически, са BMW и Audi. Така, това е относно интериора. Ето я вътре. Колата наистина е много добре. Тази конкретно има въздушно окачване, има и кристално управление Сваровски на повечето от елементите. В началото трудни за приемане също, но в последствие много добре се приемат. Относно батерията, ето обективно какво показва в момента, 67% или около 2/3 пълна батерия. Оставаш пробег почти 400 км. Леко е завишен в момента, но наистина много добър пробег. Аз лично имам много години опит с електрически. Извинете, слагам си колана в момента.
Имам опит 7-8 години с електрички. Тази кола е първата електричка, която сядаш, караш и не можеш да свърши батерията на едно каране. Заболявате всичко. Не защото колата е неудобна, просто защото са 5-6 часа каране без да спреш. Така че много голяма батерия, много добър пробег. Вътре усещането е изключително луксозно. Може би абсолютно сравнимо с X5, Q7 и така нататък тези гами коли. Една идея негатив е, че понеже според мен това е два основни фактора. Една идея повече шумове има в купето при неравности и това се дължи на неналичието на двигател. Именно колата е много тиха и няма какво да бучи и да ръмжи. Другото, което е, според мен вратите, когато нямат рамки, тези рамки малко или много поддържат купето, за да ни пука. Тази кола има ни леки, много деликатни припуквания. Сега ще се опитам да чуете. Ето палея. Тръгва колата. Тръгваме. Ето така. Ако нещо чуете, да, може би леко се чу как припуква, но това е само при изключително ниска скорост, когато наистина няма никакви шумове. Пълна електроника има навсякъде, електрически волан, електрически седалки, масаж на седалките, въздушно окачване има тази конкретно. Тази конкретно и с завиващия заден мост, изключително добра екстра. Сега ще я покарам много малко снимайки, просто да усетите колата, как се усеща в движение, колко е тиха и колко е безпроблемна. Ето едно електрическо Audi, също много красиво. За вървеж няма да коментирам нищо, 530 коня, 750 нютона. Върви според мен едно към едно с SQ7 и доста осезаемо повече от GLE 53 AMG, любимото на всички 53 AMG. Много повече върви тази кола, поне според мен. Особено от Мерцедеса, Audi-то SQ7, горе-долу на едно вървят и двете коли са 500 коня. Естествено до 140-150, след това Audi-то ще го сгънем много бързо това BMW, защото е електрическо все пак, но да не забравяме, че в България ограниченията са 90 извънградско и 140 на магистралата, така че да не говорим изобщо скорост над 140. Iconic Sound е това при ускорение. Не знам дали се усеща колко е тиха, колко е плавна, но наистина задвижването на автомобила е изключително добро, почти не се усеща, че е електрическа кола, нали, няма някакви неприятни усещания, електрически, неестествени. Доста добра е като кола, доста добра е като движение. Пробега, ви казах, е доста адекватен, климатичната система е много добра, стереопомпа, не е да ти е студено в колата, както някои електрички. Друго какво да кажа? Да, купето е на много добро ниво. Да, има някои излишни шумове, паразитни, странични, повече от Q7, повече от X5, повече от GLE, малко повече шуми купето, обаче малко тънък е момента дали е от купето или малко газ ще дам, много малко. Да, трябва да е обезопасена цялата кола, като давате газ, защото хвърчи всичко навсякъде. Много е обезшумена, но въпреки всичко наличието на двигател прави всеки шум да се чува малко повече от нормалното. Другото, което е, и тази кола е с изключително конкретна кола, не всеки iX е с такива, но тази конкретна кола е с специален модел гуми Pirelli Scorpion с обезшумяване, активно обезшумяване. Гумата е 275 широка и е на 69 децибела външен шум, който разбира от гуми ми разбра колко е тиха, наистина не се чува нищо. Така че наистина всеки шум ще чува допълнително. Озвучението забравих да кажа, Harman Kardon свири адекватно. Аз лично съм малко аудиофил и не ми е достатъчно, но свири адекватно. Ако има аудиофили от вас, търсете с Bauer & Wilkins, 2 пъти по-силно, много по-скъпо като озвучение, обаче се струва. Панорамата е интересна. Ето виждате, електрохроматична, затъмняване, осветляване. Изключително приятно за каране. Тази има конкретно всички възможни асистенти. Хедъпа виждате отпред. 4 завивания, дистроници активни. Изобщо няма какво да ви липсва. Масажи, обдухвания, музики. Тази конкретно, не е всяка е с такива, но да знаете, като си търсите такава кола, задължително 50-ката, 40-ката е почти неадекватна, само на задно, с малка батерия, не може да върви добре. Тази трябва да е 4 по 4 колата, препоръчвам въздух, ако искате големи джанти, защото иначе друса. С 22 в момента колата не друса. Търсете си високото изпълнение, с хубавия кожен салон. Търсете я с екстри. Цените им падат на тези коли.
по-бързо от на бензиновите, така че не бързайте, намерете си точната кола и ви гарантираме, че останете много доволни. Относно зареждането също много важно нещо, няма никакъв проблем с зареждането, зарежда се навсякъде, и в къщи, и на бързи, и на бавни зарядни, просто слага един преходник, който е супер лесен за употреба, безболезнен и не създава никакви неудобства и рискове. Колата се зарежда супер бързо, без никакви проблеми. Така че, приятели, това е. Опитах се да направя наистина обективно ревю на BMW-то iX50, пак казвам, скоро ще има и на друга кола ревю. Така че, ако искате електрическа кола, извода е скачайте много смело за iX, има много добър пробег, много добър комфорт, много добър вървеж, всичко му е много добро. Като минус бих изказал само високата цена, рамките, липсващи рамки на вратите, което за мен изобщо не е адекватно и е безмислено. И това, че наистина като забележка към колата, една идея, малко повече чува всичко в купето относно шумове, нали, тук да препука нещо и така нататък. Но пак казвам, според мен реално това в по-голямата част се дължи на това, че колата е изключително тиха вътре, не бучи двигател, няма и скорости, гумите са супер обезшумени и наистина това е нещо, което се чува, прави нещата се чуват малко повече. Другото, което забравих да кажа, мултимедията е много добра, но минус е, че ето вижте, трябва да натискаш тук с ръце, няма физическо копче, това е неудобно, със сигурност е неудобно, тези всички нови BMW-та с екрани са такива. CarPlay работи прекрасно, перфектно, бежично, супер адекватно, не съм имал по-адекватен CarPlay, всеки знае от вас, особено ако е бежичен, един път се закачи, един път не се закачи, забравя телефони, тук няма такова нещо, работи супер лесно и прекрасно. Лесна е за правене колата, тази е с, имам предвид, че от Канада трябва да се програмира, лесно се прави, не е скъпо, мигачите се правят лесно, радията да се правят лесно, тази има и качени карти, всичко, единственото, което няма и всъщност се струва да се отбележи, че не може с канадска кола на европейска територия не може да боравите с онлайн приложението на колата, което може да я пали, да я зарежда, да виждаш камери 360, да я затопляш дистанционно. Това нещо не може да работи за момента в България и в Европа. Това е минус, да, минус е, казвам го, но лично на мене не ми пречи изобщо. Аз съм с зарядно, което е с Wi-Fi управление, пускам си го, спирам си го, работи когато искам. Обещах ви 5-минутно видео, обаче малко се улях с времето, 12 минути стават. Няма значение, за мен е полезно, който иска такава кола, задължително трябва да чуе всичко, което му казах. И така, ако имате допълнителни въпроси, обърнете се към нас. За нас ще е удоволствие да ви отговорим. Фирма AutoBit Канада. Ревю на BMW iX50 2022 година. Довиждане. Благодаря ви за вниманието.